20 души напуснаха къщите си поспешно срано тази сутрин във вилноселище Черниците. Риск от скъсване на предпазната дига на река Маринка вдигна на крак спасителните екипи. Още от 5 часа започна да повишава нивото, в 5:30 светна в червено датчика и веднага изпратих дежурен екип и изчетах, че има риск за жителите в ниската зона и започнахме евакуация. От 5:30 до към 7:30 сме евакуирали около 20 човека. Нямам намерение, аз мисля, че съм високо няма да ще дойде тук. А пък общината се грижи, тя сутринта рано алармираха алармата, която живе да се изсели, така че полагали те големи грижи. Това не е първото наводнение в местността. През 2014 година цели семейства останаха без вили и постройки. 3 години по-късно бе отнесена и покъщнината им. Системите за рано предизвестяване на нивата на водоемите отчита, че най-много дъжд е паднал в Бургас. Имаме една по-критична точка. Път им възел Созопол-Равадино, където водата е заляла пътя, е затворен в момента. Има обходен маршрут. Иначе ситуацията е стабилна, нямаме бедстващи хора, населени места без ток. Всички реки и езера в региона са под денонощно следени. Язовирите са под контролирано изпускане.